came for. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. You take one, I take one. You can't hide, you can't run. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. Don't act like you don't know. Know what I came for. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. You take one, I take one. You can't hide, you can't run. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. Тримата идиоти. Отново сме на пътешествие в гората. Загубени навсякъде. Правим прости, както винаги. Някаква река се забутахме. Просто уникално изживяване. Павел пак прави прости. Връчвам камерата на операторчето, който се опитва да слезни. Моля, заповядайте. Мерси, мерси. Идей прибави кадъра. Няма си келя, значи. Ти кой ще ви каже келя, бе? Рекичка, приятно закъпване, има слънце, ще правим глупости, условията са добри за живот. Правилно. Но намерихме странно същество в гората. Не можем да му определим вида. Може да се каже, че не го посиляхме предния път. Заради звука, който издава, му викаме свирката. Не спира да прави прости по целия път. Мачва свирката. Няма, ама като тръж. Това прилича на моторна резачка. Тръж! Виждате супер якото. Какво прави тия хора? Виждаме някаква рекичка. Тук се вързват тъмръшка и първенечка ръка. Първенецка. Първенечка, первенецка. Първенецка, първенецка. Аз съм долу. Учи. Той учи е долу, дано се спъниш, дано. Ай! Са дойде ще убия. Ела ми е! Че? Ай, качи се де! Добре. Продължаваме надолу. Защото е по-яко. Павел пак се е качил на някакво дърво. Миледе! Маймун... ета. Тук съм маймун. Защо изправя? По-хоризонтално от това няма на къде. Скок. Ой! Определено не ми се пада. Атанас смята да пада от тука. Не, това не е. Или поне ще го бутна. Не! Ден първи. Ден първи от новото приключение. Това е екстра епизод. Бонус. Бонус. Специален гост в нашото шоу. Ей там отгоре с зеленото. Както видите, пълен никъде не, но какво се прави? Това намерихме в гората и просто решихме да го вземем с нас. Както винаги аз снимам. Да, виждането. Тук е яко. Има някакво супер яко местенце за гмуркане. Не знаем колко е дълбоко, но изглежда дълбоко. Може да го проверим. Между другото, бай Павел смята да се цамбурне, затова скоро може да имаме отдавник. Пристигнахме с колелета. Ще да, там са.
Малко само да видя как е температурата. Не, само. Кама гоним животните. Айде, оправи се. Айде, изтърва си турбата. Да, турбата ти ще. Сулю и Пулю взеха да търсят турбата. Не замърсяваме природата. А, така? Не замърсяваме природата. Наладжин турбата. Той, че сме донесли Мишо, който да замърсява природата. Как? Какво правим? Ето го, вижте го там, в своята среда, долу. Долу, ето го. Естествено си в датките, търси си заслон. Прилича на гонски Мишо. Времето е подходящо, приятно. Някой е бил тук някога. Тук имаме стриптиз, закриха го. Виктор е отново с нас. Аз също. И така. Гледаме. Той тук нашия се преоблича. Операторчето. Снимай стриптиз. Този кадър беше излишен, може да го отрежем. Нищо интересно не се случи. Виждаме как бай Михал са чисти тук. Мии си ръчичките. Тия ръки. О. Тия ръки са. Тия ръки. Я трябва. Тук има пътечка. Колко бой да я наречем? Пъкаш с мен. Може. Не, просто сваляш бufите и ще влезе в нас. Ай малко полазим в реката. Я връчи ми камерата. Сабой се. Аз малко ще поснимам. Чакай. Видите, бай Михал. Рекичката е много красива. Уникални кадри се получават. Операторчето! Ела тука! Нашия оператор се оказа Пиклю. И ти да пикай, о, не майко! Вижте какво има горе. Изкараме акъла това нещо. Какво правиш там, бе? Продължаваме за снимане, след като посетим тази хубава рекичка. Вече сме до реката, виждате Павел Попански. Сега са топнем всичките. Добре. Айде, Кириле. И както виждате... А така. Чакай сега да... да. Да. Не, кажи нещо еротично. Ще им подмокра гащите. Температурата е полезно студена. Аз сигурно не ви казах няколко пъти. Нека се приближим. Оп! Не съм се къпал там, не знам. Аз не се къпал. Атанасе, какво да казвам? Какво да кажа? Аз мислех да влизам в метро, в полет краката. Дай, качвай се. Ако ме оплъскаш, ще се таза с терена. Ако после да не падна. Дами и господа, може да видите тук другата ми скитари. Идиоти в реката. Идиоти в реката.
Космат, баджак, джак, космат, баджак. О, да, виждате ли? Това Аполоново тяло. И Посейдон скочи. Натика им го остри зъбеца, Посейдоне! Грешно ли ако започва да ми харесва? Как се пляскат и пличкат? Тук си някаква пляска, тук виждам какво е. Давай! Ако не оцелея, бавка, тук ще отправя тиха, там са бързи. Ей, тук е. Тук е тиха. Давай! Давай! Готов съм! Take one, I take one.